Студентската програма Куко е едно от най-известните комедийни предавания по телевизията след демокрацията. То се излъчва по канал 1 от 1990 до 1994 година. Любен Дилов син и Петър Курумбашев са сред най-известните режисьори на предаването. Продуцентите на предаването имат за идея да съберат талантливи студенти, които да нямат филтър и да критикуват абсолютно всички социални проблеми и самата власт. В предаването участват хора като Камен Воденичаров, Стефан Радков, Васил Василев Зуека, Слави Трифонов, Мартина Вачкова, Евтим Милошев, Нона Йотова, Росица Кирилова, Бойко Василев. Водещ на предаването е една плюшена кукла, Мистер Куко. Тя доста напомня на Тодор Живков. Чрез много репортажи, анкети и интервюта, предаването отразява актуалните теми и търси коментари както от обикновените хора, така и от българските политици. Само за няколко години всички участващи в предаването набират такава популярност, че се превръщат в едни от най-известните лица в България. 4 години по-късно предаването Куко се превръща в предаването Каналето. Участниците остават същите, но структурата се променя тотално.